Днес ще ви поговоря малко повече за моят процес с корейският език, как вървят нещата. Обаче първо искам да започна от друго видео. В видеото, в което ви споделих, че обичам да уча корейски и ви показах тетрадките, имаше хора, които бяха написали: искам да науча корейски, но не мога, или пък много е труден, не мога да го науча. Тези коментари ме подсетиха да ви покажа, исках да ви направя това видео, да ви покажа как аз съм започнала да уча корейски, как съм си сложила основите и кое ми е помогнало най-много и как съм започнала да говоря още от първите дни. Най-важното е да започнете азбуката. Аз започнах първо с гласните, защото може би има две причини. Казвам може би, защото минало известно време. От тогава гласните са по-лесни, лично за мен са по-лесни. Второ, има един профил в YouTube, Nelly in Korea. Те имат, не знам дали още са налични тези видеа, но те имаха видеа, в които те са онлайн, напълно безплатни, всеки може да ги изгледа и ни учиха на азбуката. Аз всички тези записки, старите, които имам тук, са оттам. Дадоха ни най-базовата информация, която ни имаме нужда и започваме да учим буквите, като даваха примери, думички с тези букви. Примерно, когато бях при гласните, аз си спомням думата ую, която е прясно мляко. Ую. Така че даваха различни примери. Както и това за мен беше много добра основа. Следващото нещо, което ви препоръчвам, приложението Теида, така и да научи как да произнасям името на това приложение. На мен основите ми са също от това приложение, защото още в самото начало започвате да говорите още от първият урок. И хубавото е, че го водят на английски. И аз, примерно, като човек, който учи английски и корейски, примерно, на мен ми е много добре, защото се тренирам и английския, слушане с разбиране, но и корейския. Това също е много хубаво, но и говорите. И сега, в следващото видео най-вероятно, ще направя, може би, скрин рекордър, да видите как се учи от това приложение. Мисля, че ще ви е от голяма полза, защото започваш да учиш, веднага започваш да говориш, започваш от началото, от поздрав, как да кажеш здравей и благодаря, после да питаш ти как се казваш, да се представиш сам, да кажеш аз се казвам еди си как. Харесва ми как е направено самото приложение и ви го препоръчвам много за тези хора, които казват, че искат, ама е трудно. Но това са неща, които ви препоръчвам. И сега ще видите как си вземам поредният урок в Теида.